Здравейте, започва социална мрежа с крути мерки днес. Кашон. Когато няма маски по аптеките, когато нямате чадър под ръка, когато сте си забравили слънчевите очила или когато просто така имате нужда да заровите глава в пясъка. Кашона. Започваме, вижте как. Социална мрежа, очаквайте! Кои са особеностите при отглеждането на 3-годишно дете? Какви са основните му потребности и как да отговорим на неговия емоционален свят? Психотерапевта Димитрина Митрева с полезни съвети. Какви са правата на децата с специални образователни потребности и кой ги гарантира? Има ли достатъчно ресурсни учители и какво представлява интегрирано обучение? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15:30. Както всеки четвъртък и днес, рубриката на Димитрина Митрева. В случай обръщаме внимание на една много специфична възраст за децата – 3 години. Какво трябва да знаем за този период от развитието на нашите мълчугани и как да бъдем максимално полезни както на тях, така и на себе си? Дими, добре дошла. Благодаря. Здравей. Какво е специфична, характерна точно тази възраст? Трите години. Тази възраст, както и всяка, си има своите специфики и своите особености. Може би това, което е най-специфичното за 3-годишната възраст, е, че това е периода на Едиповия комплекс. Т.е. периода, в който можем да очакваме Едиповия комплекс да започне да се заражда, да наблюдаваме индикации за него. И това всъщност е периода, в който постепенно до края на 3-годишната възраст всички хормони с вътрешна секреция започват много силно, много активно да работят. Това е периода на първото влюбване заради Едиповия комплекс. Това, разбира се, е един друг специфичен период, защото е периода на детската градина. Тоест децата, без значение дали са ходили на ясла или не, от 3 години нататък, те започват вече са годни, така готови са да започнат детска градина. Един също много важен период. Сега малко около този, понеже изброи няколко характерни неща, в какво се изразява този Едип, за който ти говориш? Какви са проявленията му, ако е момче, ако е момиче съответно? Ами всъщност, Едиповия комплекс е нещо, през което е много важно да се знае. Ако се развиват добре, всички преминават. Повече стои като усещане за хората, че това едва ли не е нещо много лошо и нещо много страшно. Повечето хора с облегчение казват, аз не съм минал, това на мен не се е случило, аз не съм минал през Едипа, което е беда. Хората, които не са минали през Едипа, имат сериозна терапия да извърват по отношение на своето личностово и психично развитие, защото е важно поне да стигна до Едиповата фаза. Така че ако нещата се развиват нормално, между 3 и 4 годишна възраст, не е задължително да бъде точно на 3, не е нужно родителите, които имат дете на 3 и 2 месеца и детето още не дава индикации, че навлиза в Едипа, да се притесняват. Това може да стане към 4 годишна възраст, може да стане дори към 4,5 и да закъснее малко, но от 3 нататък вече детето е предразположено този процес да започне заради хормоните с вътрешна секреция. Ако е момче, то преживява своето първо влюбване в своята майка. Ако е момиче, преживява своето първо влюбване в своя баща. На тази възраст вече децата имат, би следвало да имат, ако се развиват нормално и адекватно, би следвало да имат една добре развита полова идентичност. Следователно, детето, което се е развило в своята полова идентичност, бидейки момче, започва да формира такъв тип привързаност към своята майка. Общо взето, това е точното поведение на влюбен човек. Иска да прекарва повече време с този, съответно, момчето с майката, момичето с бащата. Иска да правят повече неща заедно. Започва да ревнува от другия родител, от родител от противоположния, от, съответно, от същия пол. Започва да иска да някакси да стои между тях. Понякога дори може да проявява така особени поведения на недоволство, ако има повече интимност, повече близост. На тази възраст децата започват да искат, но това, разбира се, не бива да бъде позволявано, да целуват родителите по устата. Започват също така да имат желание да, ако случайно са били отделени до тогава, което, нали, е по-добрия вариант, да имат желание да прекарват повече време на спалнята. И така нататък, още взето, това е едно възхищение, едно обожание, едно желание, влюбване да си с родител от противоположния пол. Много очарователно, много е симпатично, много е мило, но родителите не бива да се поддават на това и да позволява твърде много. Защото точно Едиповия комплекс е възможността родител да ни постави една добра граница. Тук се вкарват темите за кръвосмилание.
отношението, тук се вкарват темите за родствените връзки, тук се вкарват темите за това, че всъщност няма как, нали, майката е тази, която да обясни на сина си, а бащата е този, който да обясни на дъщеря си, че всъщност това, което те искат, няма как да се случи. Често момичетата казват, аз ще си имам дете от тати, ще си имаме бебе с тати, пък момчетата казват с мама. И тук е много важно родителът не просто да реагира с едно приятно чувство на веселие, а да вкарва думи. Чакай, че се сетих моето дете. Ето така да не реагира, да. Не, да вкарва думи. Просто когато той разбра, че някой ден ще бъде с друга жена, ще има жена в живота си различна от мен, се разплака най-искрено. Как така друга жена? Да. Това е било явно, когато си го обяснила, че някой ден ще си намери жена, а че ти няма как да бъдеш тази жена, ще се влюби в нея. Че няма как да се оженим, беше разговора. Да, точно така. Тя ще бъде неговата принцеса. И съвсем естествено, детето е нормално да се разплаче, защото това е безкрайно разочароващо. Но истината е, че по-добре е да стои в тази идея, отколкото така и да не е излезно от Едипа. Защото точно това искам да питам, ако помага... поставим съответните граници, какво се случва с тяхното бъдещо? Развитие. Ами, ако слава Богу поставим съответните граници, детето преминава към следващата фаза от своето психосексуално развитие. Така някакси попреминава от Едипа и излиза. И тогава е следващата фаза от психосексуалното развитие, за което също можем да направим тема някой път. Добре, няма да продължаваме. А именно латентния период. Така че много важно е ние да преминаваме през тези свои фази, не да оставаме в тях. И ако няма достатъчно забрани, е много вероятно детето да остане в тази фаза, което е изоставане в психосексуалното развитие, което води до своите последствия, защото след латентната има и други етапи, през които детето да премине. Та в общи линии, специфична е 3-годишната възраст с това, че децата преживяват своето първо влюбване и разбира се своето първо любовно разочарование, ако нещата върват както трябва и са поставени граници, които е необходимо да бъдат поставени, майките да не разрешават синовете им да ги целуват по устата, бащите също за дъщерите им и така нататък. Но това се прави с много любов, с много емпатия, с едно така съчувствие и много важно е тук родителът да каже, когато аз бях колкото теб, и с мен се случи същото. И аз исках така, пък виж сега намерих баща ти или намерих майка ти и нали, в крайна сметка успях да премина напред. После имаше много други жени, в които се влюбвах, имах си приятелки и така нататък. Нали, хубаво е детето да знае, че той не е само в своето страдание. Това се е случвало и на други. И така всъщност това е едно от специфичните неща. Но има едни норми, които е добре, норми за адекватно психологическо и физическо, въобще цялостно психоемоционално развитие на детето на 3 години, които едно дете, което се развива добре, което е отглеждано адекватно, би следвало да може да отговаря на тях. Кои са те? Кои са уменията, които детето трябва да придобие до 4-та си година? Всъщност, те са и трябва ли няколко... да ги разделим на физически, емоционални? Няколко базови неща са. От една страна, това, което е хубаво да се случи с детето на тази възраст, е да навлезне в света задължително, както казах, на половата идентичност. То започва да се идентифицира с родителя, който припознава от своя пол. Тоест, тези деца вече би следвало да правят половите разлики, би следвало да различават мъже от жени, би следвало да се идентифицират момчетата с момчета, момичетата с момичета и съответно тук те много започват да подражават на родител от собствения пол. Това, разбира се, е много свързано с Едипа, защото версията е такава. Щом моя татко е харесал мама, щом мама е харесала татко, най-вероятно, нали, той татко има някакви годности, които са такива желани. Нали, това е несъзнателното детско разсъждение. Следователно, детето започва да подражава на баща си, момчето, да го имитира, за да може и то по този начин да впечатли майката, по който бащата. Затова виждаме някакви момченца, които често ходят по коридорите с нещо, което оприличава телефон, водят разпалени разговори, пушат цигари и правят всякакви, обуват обувките на бащите си, момичета, които слагат токчетата и червилата на майките си. Това е много характерно за 3-годишната възраст и е норма да започне и да се случи в периода между 3 и 4 години. Хубаво е вече да започне да се
концентрира вниманието на детето в определена посока. Ако до този момент родител е бил малко по-лежерен към това, малко по-малко изискващ, което е нормално, защото пък има други задачи, които да се случат между 2 и 3 годишна възраст, сега вече е добре дори по 10 минути да държи фокусирано детето в някакви дейности. Този е период, в който детето започва да развива своята самостоятелност, но не през опозицията, в която детето на 2 опитва да казва не на своята майка, а през реални годности и дейности, които наистина да може да извършва. Следователно на тази възраст детето би следвало вече да започне съществено да овладява сфинктера, т.е. всички туалетни навици, да може да се обслужва самичко, да може да играе на игри абсолютно самостоятелно. Вече трябва дори да е завършила тази фаза, защото тя започва малко след 2 години и 2 месеца. Следователно, друго, което да се случва на тази възраст е майката, например, или човек, който гледа детето, да възлага някакви задачи, които изискват концентрация, които понякога са на игра, друг път са от рода на помощ. Хайде сега в кухнята да ми помогнеш за това. Например, да реди кутии, да подрежда нещо в някакъв шкаф, да даде някакви лепенки и да каже хайде да ги залепиш на този лист, да му възложи задачка да нарисува някаква рисунка на нещо, да може детето да се фокусира и да се концентрира поне за 10 минутки в нещо. Също така на тази възраст децата много започват да искат и да търсят други връстници, да искат да общуват с други деца. Те са много по-склонни да влязат в ситуация и да се привлекат от ситуация, в която има едно-две деца. На тази възраст децата физиологично имат една стабилна и уверена походка. Вече могат да говорят свободно. Също така на тази възраст те имат добре развита финна моторика, т.е. могат да правят различни неща, които са свързани с финната моторика на ръцете им. Би следвало да може вече да започнат да държат ножица, да режат с ножица и подобни такива дейности. Друго много важно за тази възраст, което да се има в предвид от родителите, е, че децата на тази възраст са изключително любознателни и това е по-скоро норма. Някои родители го приемат така с една досада, непрестанно им се задават въпроси, особено след 3 години и половина, те са още по-интензивни, отколкото е било преди това. При други малко по-бързо развиващи се деца, това става още на 3 годишна възраст. 3 годишното дете е изключително наблюдателно, изключително сензитивно за детайли, които възрастните може би си мислят, че защото е малко, не забелязва. Това дете ще задава всякакви въпроси. Въпроси, на които родителите често няма да могат да отговорят. Но това, което родител е важно да прави, е да се опитва почти на всяка цена, бих казала, да отговаря на въпросите на своето дете. Формулировки от рода на друг път ще ти кажа, или ще говорим за това по-късно, или не ме занимавай сега, или остави ме малко да почина, или ох, ти само питаш. Определено биха затормозили адекватното развитие на детето. Даже деца, на които не има отговаряно на въпросите, може да изоставят в своето интелектуално развитие. Но здраво развитото дете, то обикновено пита. Може да стане и малко по-палово, защото е малко по-активно, малко по-подвижно. Случва много повече неща, които преди не е могло. Детето на 3 години може да си мие зъбите само и е редно. Може да се задължително, отдавна трябва да може да се храни само. Вече са въведени повечето храни. Разбира се, освен някои изключения, някои родители умишлено не дават шоколад и така нататък. Но това дете вече има една добра комуникация със средата. Много силно преживява ситуациите на конфликт между родителите, защото ги осмисля вече, както на чисто информационно ниво, нали, какво се казва и какви са думите, така и чисто на емоционално ниво. И тъй като това е възрастта на детската градина, много важно е тези деца да започнат в този период детска градина, защото те започват да имат тази наистина много, много голяма нужда от други деца, от дейности в група, от занимания в група. Учителите е добре да насърчават дейностите на тези деца. Тоест, нали, ако проявява интерес към конкретна играчка, да се остави, да стои, да преживява някакви неща, да играе с този тип играчки, също и към определен тип занимания. Но тъй като това е възрастта на детската градина,
това е възрастта, в която може да започна да се въвеждат правилата. Ако родител е бил малко по-лежерен, защото един е подхода при едно дете на 2 години, аз не препоръчвам наказанията на деца на 2 годишна възраст, но когато детето стане на 3 години, това е периода, в който здраво авторитарния родител, под здраво авторитарен родител имам в предвид не авторитетен, не агресивен, авторитарен родител, който има ясни правила и ясно причини следствени връзки, да започне да въвежда своите правила. И това е възрастта, в която това е редно да се случи. А дали детето ще бъде готово за детска градина на 3 или не, това зависи не толкова от неговата възраст, а от неговото адекватно интелектуално и емоционално развитие. Така и едно дете на 2,5, ако отговаря на тези изисквания, той е готово за детска градина и няма нужда родителите да го спират и да го оставят в друга фаза. По същия начин едно дете на 4 може да не бъде готово. Така че детската градина по-скоро е подходяща за деца, които отговарят на това описание. А без значение дали са на 3, на 5 или на 2,5. Сега, със съня в тази възраст как стоят нещата и задавам този въпрос от името на много майки на деца на 3 години, защото около мен има доста такива. Да. Или става въпрос за отказване от съня поради нежелание на детето да има такъв, говорим за обедната почивка. Mm-hmm. Или приспиваниците стават с гушкане и други такива тактики. Ако приспиването на детето по време на обедния или вечерния му сън стане с гушкане и преди това не е било такова, то при всички случаи това е регресивна тенденция. Тогава тази регресивна тенденция много лесно би се обяснила с Едипа, когато момченцето иска просто търси всякакви начини за близо с мама. Да бъде в леглото и да бъде около нея, тя да го гушне, то да я целуне. Следователно, съвсем естествено, то ще започне да има проблеми с съня, както и може би дори да пада по-често или някакви други неща, за да може да получава по-често вниманието на своята майка. Така че това е едно от нещата, с които би се обяснило това. Друго, относно това, че на 3 години, примерно, да кажем, на децата вече не им се спи, това може да бъде така, може и да не бъде така. Моя опит показва, че това е когато самите родители вече започнат да не вярват, да не са мотивирани за този сън, да самите те започват да имат в себе си отхвърлящи идеи, макар и несъзнателни по отношение на този сън, тогава съвсем естествено съня ще започне да бъде затормозен, защото децата са така структурирани до определена възраст, особено в тази, да изпълняват желанията на своите родители. Много често децата сами разбират какви са желанията на родителите, още преди родителите да са ги разбрали. Защото, както казах, тази възраст е много интуитивна и така много наблюдателни са тези деца. Друг път, заради своята ревност, те започват да отказват нощния сън, започват да отказват дневния сън, защото изпускат нещо, което се случва между майката и бащата. Интуицията им показва, че нещо много интересно се случва между майката и бащата, когато те спят особено нощем. Така че съвсем естествено може да има затруднения в съня в този период, но може и да няма. Не е задължително. Има ли играчки, които трябва да навлязат и други, които трябва да излязат от пространството? Например, плюшените играчки или занимателни игри вече от рода на Не се сърди човече, Черен Петър. Може би децето на 3 години все още много не осмисля идеята на Не се сърди човече. Но при всички случаи има образователни игри, които биха били много подходящи за дете на 3 годишна възраст и много различни от тези, които биха радвали едно дете на 2 години. Но всички игри, които са свързани с това детето да трупа знания, отговори на въпроси, има ни такива игри, които са с една рулетка с отговор. Рулетка не е точната дума, но има кръгова форма, да, с отговори на въпроси. Всичко това, което задоволява любознателността на 3-годишното дете, е много подходящо. Дори при някои деца, макар книгата за детската сексуалност да е подходяща от 4 години нагоре, при някои деца, които просто по-бързо се развиват това отношение, се налага много дори на 3,5 да се включи тази книга заради безкрайните въпроси, защото те на тази възраст, между 3 и 4, повече вече към 4 годишна възраст, но вече може един родител, който има дете на 3 години и 5-6 месеца,
децата започне, особено ако то се развива по-бързо за възрастта си, да задава въпроси, свързани с сексуалността. И тогава всъщност това със сигурност означава, че е навлязло в Едипа. Това е сериозна индикация. И тогава родителът ще се наложи да вкара тази книжка, за да може да му бъде по-лесно да даде отговор. Много важно е да се даде отговор, който е подходящ за възрастта, но задължително да се даде отговор. И така родителите постепенно... Пример за отговор подходящ за възрастта, защото да, по един начин ще го кажеш на 3 годишно, по друг на 6, 10. Да, задай въпроса. Когато детето те попита, какво, например, откъде идват бебетата? Или много логичен детски въпрос. Подходящ отговор на този въпрос е абсолютната истина. Хубаво е, наистина тогава е добре да има някакви схеми, някакви картинки. Тук идва място на точно този тип книги, за които говори, образователни за сексуалността, където родителът да покаже вътрешността, да покаже матката, съответно органите, къде се случва, къде се появява бебето, как бебето започва да расте в корема, съответно се наблюдава в перспектива един корем, който расте, след което бебето се изважда от корема. В общия случай, нали, просто бебето излиза от корема. Някои деца, ние говорим така, че оставаме детето да определя темпото, след което бебето излиза от корема. За някои деца това би било супер задоволителен отговор, дори да бъдат на 5. За други деца обаче на 3,5 ще последва следващия въпрос и той ще бъде: аха, ама как излизат от корема? Тогава е добре да се дадат конкретни отговори как това наистина се случва. Да. Също така някои деца още на 4 години ще зададат въпроса, които други биха задали на 5, а именно: а как влизат в корема бебетата? Окей, всичко това се случва в корема, но как става? Тогава е добре да се каже абсолютната истина. Абсолютната истина за сперматозоидите, за начина, по който сперматозоиди и яйцеклетката се срещнат. Простичко, с рисунки, с схеми, които ги има, и това много улеснява родителите. Но определено не е рано да се отговаря на такива въпроси, ако въпросите ги има. Детето само подсказва. Ако детето започне да пита, значи е готово, за да чуе своя отговор, след като е готово да формулира своя въпрос. Сега, трябва ли да започне да се къпят сами децата в тази възраст, една друга самостоятелна тема? Обикновено къпането сами децата би следвало да може да се къпат сами на 4 годишна възраст. Това е възрастта, в която това е абсолютно нормално и редно да се случва. Със сигурност след 3 години и половина родител е добре да започне да подготвя детето за този процес. Да подготвя детето за този процес, имам в предвид той да присъства в банята, докато детето се мие, да му дава инструкции как да се пони едната подмишница, другата подмишница, например. И така, по-скоро да го води в този процес, а не толкова да извършва този процес. И евентуално родител вече да помогне за измиването на косата. Така че това е един плавен процес и да, към 3 години и половина е добре родител да започне да подготвя това. И след 4 ги оставяме сами в банята ли? Ами тъй като това е един плавен процес и всяко дете само показва какво е неговото темпо, в някакъв момент дори детето доволно от това, че е освоило някакво умение и това го поставя в позицията на голям, нещо, което е много важно за 3-годишното дете, може само да поиска вече да го прави само. Добре обаче в този постепенен плавен преход, в началото вратата да бъде отворена, родителът да има възможност да хвърля по един поглед, докато наистина, разбира се, всичко да бъде достатъчно адекватно обезопасено, докато наистина родителът е достатъчно спокоен. Има тревожни родители, които и на 5 години не са спокойни да оставят детето си да се къпе, но това вече си е техния проблем, тяхната трудност, тяхното желание за контрол, които често те прехвърлят на децата си. И така, в крайна сметка, има деца, които по някакъв критерий изоставят в своето развитие. Защото имат родители, които несъзнателно им е много трудно да ги пуснат, да пораснат. И те ги държат в позиция на бебета несъзнателно. Обикновено родител нанася най-много травматизъм в развитието на своето дете, във фазата, в която той самия е бил травмиран. Повлиян от своята собствена, лична, индивидуална, дълбоко болезнена детска травматичност, родителът нанася най-много последствия тогава, в този етап, когато са били неговите травми. Така че е хубаво родителите да бъдат осъзнати. Много родители са слепи и те казват: о, моите родители бяха прекрасни, никакви проблеми, те са най-прекрасните хора на света. Обаче по някаква причина нали, тези хора си имат, тези пораснали вече възрастни си имат своите проблеми. Това да кажем, че нашия родител в някаква фаза не ни е дал достатъчно или ни е дал повече, не го прави лошо родител, прави ни осъзнати възрастни.
Добре. А за играчките много важна тема. Ние я минахме, но забравих да ти задам ключов въпрос. Привързаността към играчките, заспиването към играчка. Това до четвъртата година трябва ли да бъде преодоляно? О, не, задължително. Особено много пък, когато детето тръгне на детска градина към 3 години, това много се засилва. В случая, доколкото разбирам, въпросът ти е свързан с така наречените играчки, които се наричат преходни обекти. Така наречения преходен обект е любима играчка, която детето много обича, която му дава усещане за сигурност. Определено основното, което играчката дава, е сигурност. Тя го държи в усещане за стабилност, защото тази играчка е преходния обект между майката и него. Тази играчка обикновено е купена и въведена от майката. Ако майката я няма, тази играчка е нейният заместител. Така че и тази играчка е много важно детето да я има, за да може да се научи да заспива само, да се успокоява през нея само. И често, ако детето малко е позабравило, нуждата от нея се активира като тръгне на детска градина, защото тогава започва да чувства липсата на майката по определен начин, особено ако не е ходило преди това на ясла. Или ако е ходило на ясла, но детската градина вече има определени занимания по часове, има други изисквания. Та преходният обект обикновено е желателно да се е премахнал до петата година. Не е това до третата или четвъртата. Благодаря ти много, Дими. Ще се видим отново следващия четвъртък. А с вас, уважаеми зрители, веднага след новините, които ще научите от Яна Моисеева, останете с нас.